деца, отечески от ваше име благодаря на двамата пречестни свещеници, които са с нас и които ни донесоха чудотворната света икона. Благодаря и на секретарят на Светия Синод, брат Михаил. Благодаря и на всички вас, които сте тук. Стръмен е пътят към Бога, особено в нашето време. Изкушенията са много. Греховете ни оттам са много. Има една хартия, която в техникумите наричаме такава, която шкурка, която изкурва, която изтърпва замърсените петна. Нека да превърнем нашите молитви сърцераздирателни в такава шкурка, с която да изкуркваме, да изтърпваме, да премахваме тези петна, които трупаме всеки ден и се накаплят повече и повече в нашите души. Молитвата е важното нещо. Тя е силното, тя е пречистващото, тя е шкурката, с която изчистваме и заглаждаме. Ето сега е времето, когато всеки за себе си първо и за ближните, разбира се, да се погрижи за душата си и да поиска от чудотворницата, от майката на майките, да поиска от нея милост, благодат, да поиска от нея благословение и оттам нататък Божията благодат, разбира се, тя е на първо място, тя дава, но всеки да получи онова, за което той се моли, той се знае най-добре какво. Не забравяйте да се помолите и за нашите сестрички, по светите обители, 21 са нашите монастири, но какво е тяхна? Да се помолите за нашите храмове, да се помолите за нашите дечица, които, за съжаление, нямат достъп до църковно училище, но ние правим каквото можем, за да стане и което даже не можем, за да можете да имат достъп до вярата. Да се помолите за вашите домове, чеда, сродници, да се помолите за нашето отечество, да се помолите за Светейшият патриарх Даниил, за Светейшият български синод, за нашите братя, които донесоха тази свята икона, които претърпяват толкова немощи и трудности, за да могат да обикалят из цяла България, Бог им дава сили да продължават това велико дело. И най-вече на всички вас Божия благодат и благословение и Майката Божия да чува нашите молитви и да ги принася пред Божия престол. Всеки вас да поверят Господ Бог.